Здравейте, супер яки хора! Съм GK Winnerboy. Добре дошли в новият ми канал Winner Games. Тук ще играем, реагираме и също ще има забавни видеа. Тогава не се притеснявайте. Сега абонирайте се, ако искате да участвате в моите видеа, да играем заедно и да получите баница. Така сега давайте лайк също и коментирайте каква игра или какви игри искате да играя. Сега айде да започнем. Днес ще играем една игра, която е много, как се казва, много луда игра. Не знам кой е измислил за тази игра, но тя много е интересна и надявам се да ви харесва. Ще започнем от началото, да започнем от ниво 0, нали? Така. И сега пак не забравяйте, абонирайте се, дайте лайк на видеото и споделете с всички, които познавате. И сега да започнем. Окей? Тук започваме. Окей? Let's go. Let's go. Окей? Чакай, тук трябва, тук има нещо тук. Има нещо тук. Знаех. Окей? Jump. Let's go. Easy. Това е първо ниво, е много лесно. Тук пак те винаги имат нещо, което ти не очакваш. Виж, трябва да си внимателно тук. Много внимателно. Сега чакай. Има още един. Ето. Let's go. Окей. Сега, това ниво не знам какво става тук. Хайде да видим. Милете той. Той може да се движи. Тогава вече знаем какво ще се случи. Значи 1, 2, 3, jump! Easy! Много лесно! Забравих. Не очаквах. Окей. Jump. Окей. Има още! Окей. Няма проблем. Айде да видим. Забравих пак. Нищо. Sorry. Ама нуб. Бягай. Jump. Let's go. Тук сме. Сега какво има тук? Окей. No. Окей. Живи здрав. Да сме живи здрави и пари да правим. Ето така. Вече сме в ниво 2. Не, това е ниво 1, това беше, не знам, брат, няма значение кое ниво е, важното е да се оправим тук. Това са... Окей, отново. Отново, не може така. Вече знаем, че се движиш, брат. Няма кой да лажиш. И чакай. Няма нищо. Тук сме. Ето. Мале. Чакай. Jump. То човек ще се движи. Jump. Сега, този друг май отпред или отзад? Да видим. Не знам защо се смея така, не знам. Просто това нещо, което много направих, когато бях по-малък, когато бях дете и май още е в мен. И напред сме. Хайде. Окей, сега тук. Мисля, че ако падна тук на лявата страна, то ще дойде при мен. Знаех го. Okay, my theory was right. Oh my goodness. Jump. Тук сме, живи здрав. Сега тук има... Какво е това? Окей. Какво ми очаква? Бягай, брат. Too slow. По-бързи, трябва да сме по-бързи, брат. Айде, давай. Окей, тук трябва да сме много бързи, защото, нали, има тия работи. Ето, няма. Аз съм The Flash. Окей, тук ще изглежда много странно. Май гуднес. Чакай, тук как ще мина?
Окей. О! Брат, тази игра винаги трябва да си много внимателно. Никога не знаеш какво те очаква тук. Например, тук си мислям, че това нещо ще се движи. Като джампна, просто... Окей, окей. Вече знаем, окей, знаем ти. Няма нищо. Готови сме, лесно. Като да пиеш вода. Сега тук, коя е капана? Така ли се казва? Треп. Капана ли е треп? Не знам, брат. Пишете в коментарите. Много лесно. Окей. О, майко мило. Окей. Отново. Окей. По-бързо, сам до флаш, брат. Уоли Уест. Сега тук как ще пристигнем до там? Окей. Зеленчуци. Много лесно. Най-лесното ниво. Зеленчуци, който не яде. Той голям не ще да порасне. Окей. Зеленчуци, който не яде. Той голям. Ето. Много лесно. Хайде да продължим. Тук. Живи здрави. Да сме. Окей, сега това. Окей. Иначе не всички са. Не можем да ядем всички. Окей. Просто капана. Но съм много умен човек. Сега тук можем да вървим. Не. Чакай. Давай. Jump! No! GK. По-спокойно. Jump! Ето. Let's go! Тук къде капана сега? О, my goodness. Няма капана! Браво, бе! Сега тук пак можем да вървим в... No, oh my goodness. Чакай тук. Защо съм в въздуха? Чакай. Тук. Тук сме. Winner Games. Ето. Иначе тя работи не са моите приятели. Знаех си. Отново, хайде. По-внимателно, по-спокойно, по-внимателно. Какво е това? Ключа? Тази ключа за какво е? О, май гуднес! Какво е тази ключа? Аз не знам до какво е тази ключа там. Но чакай, ще отидем да я вземем. Вече няма. О, май гуднес. Само изгубил шанса да взема тази ключа. Не знам за какво беше тази ключа. No, I will not skip. I'm a winner. Winners don't skip. Sorry. Това е много лесно. Защо? Просто си мисля за този ключ. О, май гуднес. Аз не разбирам защо това се случи. Окей, сега сме готови. Не сме готови. Тук не псуваме, не. Окей, бягай. Окей, готови сме, но не можах да взема ключа. Окей, тук това ще ни е последното ниво и ще приключи. Той е объркано сега, контролните са объркани. Окей, значи
Зад е пред е зад. И тук ли е така? Окей, да, и тук също са объркани контролните. О май гуднес. No, no, no. Oh, no. Окей, спокойно. Спокойно. Спокойно, брат, ти каза. Спокойно, брат, спокойно, спокойно. No. Окей. Окей. Тук със сигурност ще се движи. Окей. Всичко наред. О! Пак е обарк. Сега, когато искам да се скача, той скача тези неща, а не мен. Окей. Бягай. Бягай тук, бе. О май гуднес. Окей, готови сме. Хайде да продължим. Сега вече се оправи. Защо? О май гуднес. Защо? Защо толкова... Окей. О май гуднес. Чакай, тук малко е странно. Направихме, готови сме. Чакай. Тук пак ми е объркани контролните. Значи зад е пред. В началото зад е пред, но после... Брат. Сега тук. Когато... Не знам. Окей, сега. Окей. И сега пак. Вече, когато вибрира екрана, значи са ми променили контрола. И все пак губих. Чакай. Окей, вибрира. Готови сме. И това е. Мерси много, уважаеми дами и господа. Надявам се да ви харесва. Това е тази игра е безплатна. Ако искате, можете да я изтеглите, да се играете и кажете ми какво мислите за тази игра. И ако искате повече видеа с тази игра, не забравяйте, абонирайте се, дайте лайк на видеото и споделете канала с всички хора, които познавате. И гледайте шортове и нека да направим 100 000 абонати тази година. И това е. Много благодаря, уважаеми дами и господа. Пазете се, да бъдете живи, здрави. Чакай, не съм ви казал честита нова година. Сори, тази част ще... Тази част е само в началото. Честита нова година на всички, да сте живи, здрави, много любов, пари, здраве вече съм казал, мир, щастие, радост. Всичко хубаво ви пожелавам за много години. И да, това е. Сега, айде, да сме живи, здрави!